Докторе, събужда се. Къде съм? Всичко е наред. Паднала сте и сте си ударила главата. Бяхте изпаднала в кома. Кома? Моля ви, не се вълнувайте толкова. Наложи се да ви оперираме спешно. Но сега бебето ви е добре. Бебе? За какво говори този човек? Моля ви, обяснете ми. Вижте, наложи се да ви оперираме и да извадим плода преждевременно. Направихме го с цезарово сечение. Сега бебето ви е в ковиоз, но показателите са му стабилни. За какво говорите? Аз никога не съм била бременна.